Така, отново сме тук. Взели ми храната? Не, в честа е всичко. Храна, ще умра. Колко храна имах? О, 5, благодаря. Не знам, всичко е в честа, човек. Давай, моите неща ги взеха. Слабените моите. Уче, човек ходи за дърваче тук. Какви листа искаш? На тия дървета, тукашните. Да, на тия тукашните. Крипър! Айде, бой! Твоето е така пораснало. Човек, един стак само за такова. За какво? За един път да обиколя цялата къща. Да. Отивам за дърви. Джунгове ли искаш ли от тия тукашните? От тия тукашните. Окей. Ще да няма рис. Аз пак рис. Резиденция. Който и резиденция? Джек, рис също е. Резиденция и рис е едно и също. Бати бързото се чупят. Наля, с ножица. Аз чупя милиарди, а пък имам едно. Интересно. Вече имам 6. Аз става нощ и че трябва да идва малко по-близо до къщата. Ще да е яко в нашия рис, като двамата да спим. Само в нашия рис. Да спим. Да, щеш да е яко. Къвето скелето е с енчаннат бол. Виж как ме изненадва. Ти са спълнат пред лицето ми. Бива ли бива? Мама не бива. Виж какво е яко става? С листа. 5 листа имам 20. Ти строи го без място за прозорци. Добре. Що? Да, то се вижда. То се вижда през самите той, нали? Да. Пак аз ще вземам такова. Внимай да не ти изкочи на тебе скелет с енчантнат лодка. Protection 2 е взел. Protection 2 ли взел? Да. Дори малко иска бе най. Я дай малко храна, имаш ли от тебе? 4 пажоли. Метни. Към вратата. Към портала, дай. Нема долу. Thank you. Shares. Точно ми бяха, човек, точно. Искам, виж, тревълно вземам даже, виж. Яко. Ще я сложа и тук и до уита. Той уит ще го вземам или не? Като стане. Ама ние тук имаше едно пораснало и заставена градинка пред къщата ни, дед почнах да я правя, помниш ли? Да, сетих се. Той е пораснало. Пак ще е градинка и без това имам сид и уит. Имам сид и уит. Тук някой Джек се е играл с TNT. С гадно. Бързи. Легендарките взели ме? Мисля, че да. Умирам, нищо да загубя 14 лева. Yes, успях. Що си без броня, бе? Вземай. Всъщност, той чист плит трябва да е мой, защото е по-изхабен. Сори. Яре са. Моите са по-изхабени. И тия бутуши трябва да са мои, защото са по-изхабени. Всъщност, да, по-изхабени. Всичко изхабено трябва да е твое. Да. Почти е. Защото аз съм играл повече с брони от тебе. Тия гащи са хубаво. И аз се бия повече от тебе. Чек, то няма мой твой, всичко е общо. Кой какво вземи? Не знам. Чай да взема малко от такова. Добре, сега няма... и той ще трябваше да завали. Точно предсказано време. Нали? Оле, паяк отгоре на къщата. Сега ще ходя да го убия. Що не освети наистина? Той зонта какво прави? Прави ще мътиш. Не, тия листа се разпадат. Какво? Листата се разпадат без такова. Не знаеш ли? Оле, наистина ме спайдер. Не се разпадат? Да. Не се разпадат. Преди секунди беше тук. Окей, торчо взели, аз ще взема. Добре, аре, щом се разпадат, ги махай. Кое? Не тия листа. Ами кои?
Тия, които нямат дънери, като и там, и бяха сами листава въздуха и се махаха, тия ги остии. И паднах. Подпукаха ма. Писа за зомбито. Аре, бе, какво стоиш? Бахти. Аз ли трябва да го бия? Ще паузирам клипа за малко. Ще спяла човек. И да. Ти снимаш ли? Да. Добре. Не знам. Какво стана? Гледай го ти зомби, нали как ма дразни. Къде отиде? Убих го. Това е респекта ми не действа, що ти ма държи. Не, изгубил за съдимно изделение. Аз сега съм първи. Интересен фактоид. Я дай едно листо. Брат, чули някаква музичка? Не. Дай едно листо. Едно листо. Нямам. Имаш. Нямаме, дръж. Не е ли Яна? Нямам листа. Добре, дай, че. Ще взема едно. Да, като има дъжд, забравих, че растат по-бързо. Кое? Растенията. Ясно. Ела да видиш как са пораснали. Буйно. Чай да вземем морков за танца на дъжда. Брат, трябва да направим талан, защото не ми харесва как капи. Мани ги бе. Талана. Не съм ги слагал, те са ми порасват. Да. Брат, тия кожени бутуши. Морковената градинка. Ако стана с нея. Да, те растат много по-бързо, нали? Не знам. Ела да видиш тук какво е станало. На безкрайния. Да, Зомби! Чай, ще го Сега убия. поседи едно дърво за... Чай, това зомби ме изнервя, ще го убия. Че не мога да се пиеш. Да. Пак се случва покурци в честа с яки работи. Може ли? Дърт, ротър, флеш и 2 вълна и лодка. И семена. Има ли? Стига! Чакай, да се оставя баронете. И кожата ли? Айде ги... Не, няма смисъл. Ножиците си сложил. И уид сложил. Не, той е моите уид. Окей. Санд не ни трябва, нали? Какво? Пясък не ни трябва. Ще го изхвърля. Добре, сега ще подреждам тук малко. Чирката дал ми. Всичко е от жестовете, защото аз съм празен. Слагам тук броните подреждам. Дай да взема една паржо. В човек, аз знам всичко, което съм, където съм си го оставил и че всякът го размести. Че да изпия една гъбена супа. Какво направи? Една гъбена супа. Гъби имаме ли? Какво? Гъби. Не, аз нямам пари. Умрях с тях. Да, бе. 4 гъби имах сега и да стигам ръка. Престани молята да сложи покуци. За малко падна в лавата да изгубя 15 лева. Я чакай да... Енчантна една... Кола енчантна. Може енчантнинг? Зели енчантнинг? Какво? Зели енчантнинг? Не, ще отида на спаун. Мисля, че на спауна има енчант. Мисля. И не, няма. И ще отидем на ларп. Енчант. Енчантнинг. Тук има ли експи ферма? И така. Да го енчантнем. Омага има ларп експи. Аз не мога да има. И не мога го енчантна. Щом не мога, това ще е края на епизода.
Окей, брат. Това бяха Sword and Green и чао!